Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Питали си се някога, защо сме на тази земя? Питали си се някога, защо си тук на тази земя? Ние живеем благодат, заради жертвата на Христа. Ние живеем свобода, при Христа, с Христа. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, за да не погине ни един, който вярва в Неговия Син, да има вечен живот, вечен живот в Исус Христос, да има вечен живот с Христос, в Христос. Йешуа, алелуя, Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Хвалете Бога в светилището му. Хвалете го в небесния простор, дело на силата му. Хвалете го за мощните му дела. Хвалете го според голямото му величие. Хвалете го с тръбен глас. Хвалете го с псалтир и арфа. Хвалете го с тъпънче и хоро играене. Хвалете го с струни инструменти и с свирки. Хвалете го с високозвучни кимбали. Хвалете го с възклицателни кимбали. Всичко, що диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа. Алелуя! Алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Йешуа, алелуя, ще те хваля, ще те хваля аз. Thank you.
провали си нямаме, ама реде влеске. Верна ли си нямаме, ама реда деске. Пенаска и дехаслес, дали си каваслес. Пенаска и дехаслес, дали си каваслес. Подредиш
Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Искам да съм там, където си ти. Ръка, чувствам ръка, аз чувствам допира на моя баща. Исусе мой, ти си тук, аз моля те душата ми да напоиш. Аз моля те, Исусе мой, живота в мен, татко мой, да подредиш. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Искам да съм там, където си ти. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Исус, за мен си надежда, когато страдам, знам ти си до мен. Татко мой, за мен си утеха, когато плача, пак ти си до мен. Моя дом е там, където си ти. Господи, с вечна любов ти ме възлюби, показа ми на кръста любовта си. Само при тебе, Боже мой, единствено намирам смисъла на живота мой. И виждам аз, че името ми, татко мой, дълбоко в сърцето ти е записано. Исусе, изцеляваш, ти благославяш, и спасение нам, Исусе, ти даряваш. Исусе, изцеляваш, ти благославяш, и спасение нам, Исусе, ти даряваш. Господи, люби ми на сърцето ми, благодаря ти, че си ме спаси. Андорай, кажи винам, живи нам, живи нам, живи нам. Андорай, упреде владот ме как палина. Андорай, упре ангели ме туде влакада.
ти благословяш и спасение нам, Исусе, ти даряваш. Ти, Исусе, изцеряваш, ти благославяш и спасение нам, Исусе, ти даряваш. Господи, люби ми на сърцето ми, благодаря ти, че си ме спаси. Андорай, кажи винам, живи нам, живи нам, живи нам. Аре, жал, жал. Да са милоди. Окля вас. Не, не, бомбоня, кай, кай, заедно сте. Толку надрегал съм. Нака съм, нака. Пускай спреда само каскичка и пирдара се скачва. Аки, сена, дигни цасти, бари фамилия. Дошъл е спасител, изпратен от Бог, заради теб. Роди се в обор, живота си даде, в слава възкръсна Исус. За себе си Бог не е помислил, всичко направи, направи с любов. Кръвта си за теб, за тебе проляле, ти да бъдеш спасен. Ще хвали и за тебе ще пее хвала. Моята душа само тебе ще хвали и за тебе ще пее хвала. Доме Боже, колени тя пред Тебе, издигам глас към Тебе сега. И нямам друго, което да кажа, освен благодаря.
Само Тебе ще хвали и за Тебе ще пее хвала. О, моята душа. Само Тебе ще хвали и за Тебе ще пее. Слънцето събуди ме пак със своите лъчи и денят започна ми отново пак с теб. Чувствам те близо, ръката ти, чувствам пак Исус. Нежна музика душата ми звучи. Святи Дух, аз чувствам те капки дъжд над мен. Боже, сила даваш ми да вървя с теб напред. Чувствам те близо, ръката ти, чувствам пак Исус. Нежна музика душата ми звучи. Горната хапта култаза не е за тебе. О, мамо, злато зъба! Там са тумашка, Боже! Айде! Айде ми, принцеса Хазра, твой коя се съвърхала се. Айде, бабо! Айде! Айде! Айде му, злато! Айде му, злато! Му вас хала! Айде, кай ми бандали горгошка, дълай се се! Кай ми принцеса! Айде, бабо, айде! Айде, хапто! Айде! Айде, спирай за малко! Да ни е жива и здрава! А Дашката ми, Бог да ни я благослови, моята принцеса! Да бъде благословена и децата ни! Благодаря на Бога, че имам и това прекрасно ангел, че ме думат ми! Така с дядото! И аз правим цялото, цялото си късване, ресторанта, камерата, ясни пини, дрехите, които са от нас, за нашите момичи. И тук имам и някой лек. Минай като часа си. £500 паунда от дядото и бабата.
Така, и още подаръци за моите момиченци. Ето е. Така. Това е от мен и дядото. За моята принцеса. Това е за миска. За Йола кат мам. Това е също от мен, за моите момичи. И тези обици също от мен, за моите момичи. И продължавам. Това също от мен, за моята принцеса. Ама нямам да бъде. Така. Това беше всичко. Това беше от нас. Ай сега чичето. Кретна чичето. Златни обици. Ето за моята малка принцеса да ми е жива и здрава. И да нарадвам много. Като, а калакатно съм чичето? Да си жива и здрава и Бог да ми благослови моите две принцески. Да сте живи и здрави. Второто да е мъжко. Да, но ари Фатми, спокойно бе, да път изкарвай мъжкото, няма да сте. Давай излушат. Аз от Германия имах рами печалда с парас, златни обицики на сайт шияки. Да са живи и здрави бабата и дядото, баба Мария и дядо Васко. Бог да ги благослови. И подаръци, количка Махана Микестър, промота Махана Микестър, столче Махана Микестър и 100, 200 евро Махана Микестър. Така. Атанар баба Катя е ханамика. Маборякили и баба, бичала златно гривничка. Да е жива и здрава баба Катя с дядо Благо, Бог да ги благослови в изобилие. Винаги така да помагат. Една гривничка и 50 евро. Акана, маборякили, биби и кучи, бичала 50 евро и одоражаки кинла. Пай, да са живи и здрави, Бог да ги благослови. И дамба жека, опапо са дамба жъс и баба Аша, ек беберонка фанкаке. С фанка. С името фанка. А кате. Амен. Да са. Сърце ти раде. Карен с хан? Да. Ек златна ченоря, катар опапо за ебава. Толко те бъде. И ек златна гривничка мъмке по правнучка ке. И количка. И... Давай, кате. 200 евро. Сото нашите киндо ма дадат скека на молдочка, ке ма правночка, ке като стай, да? И киндо да е количка с кирбюшка. Милка. Дистанционно, ади. Милка. Е, клюка, тър баба. Кане подарък, поки е се пато мадри и то падри. Акана, апчета ли калкана. Акана, кава се търмитърва да търможи с ушаркост, поради семейни причини и са тук, са в България. Кава се търми... И баба Галята да... Папо Шаркост! И, давай, уно пор уно. Венга, уно пор уно, аки пони. Уно пор уно. 20, 40, 60, 80, 100 паунда. 100? Продължават. 100 паунда. Продължават. 120, 140, 160, 180, 200 паунда. 200, има още. Паунда. Има още от дядо Шарко и баба Галя. Ударяват един златен шинджир с пипирутки. Да бъдат благословени винаги така, всички да помагат и Бог да им даде в изобилие.
и гривничка с паричка от дядо Шарко и баба Галя. И балани си атар... О... Папа Шарко да и баба Галя. Това са от тя. Ай, кира съм мислим. Айде, това кира съм. Дай, Соня, дари на помут 100 евро. Да са живи и здрави. Бог да благослови нашата принцеска да расте в изобилие с мама и с тати. Много безгрижно детство, щастливо детство и желая да порасне голяма, да е много щастлива. Бог да я благослови. Всичките дни на живота и да благослови. Сега това е от дядо Зайо и от баба Катя. Това е от тях. Заповядай, Катя. Така. Това също е от дядо Зайо. Дай мамо да дадим на дядо Зайо подаръка. Ето това също е комплектче за количка. И от тях има 100 евро. Да са живи и здрави за бебето. Сега от нас. От мене, от баба и от дядо Илия и Милка. Най-младите дядовци. 200 евро. Това посочено на млади години. Една гривна от 5 грама за моята принцеска, да е жива и здрава. За малката фанка. Ето и тук я оставя. Английски трешки. И английски трешки. Да си ги носи с много здраве. Това е Найк, моето ми чешо, че само Марко и... Виж, какви решинки. Дай. Това е за бебето, тати. И чорапки от златина, нали, тати, за бебето? Дай ги да се. Дай ги, мамо. И едно одеялце. Да е топличко. Дай малко да я държим сега. Това са шаши ли да посапаме на тази дърпост? Това комплекче за моите момиче. Ще живе и здрава, по-тепо. Да га сменя майка й. Там ги служи мина. Да га топи моето момиче. Една златна беберонка на моето момиче. Да ни е жива и здрава. Най-младата баба и дядо. Ни най-бе, майко, зони дето. И 100 паунда на моето момиче да си купи памперч. О, божичко, няма да си. Ела, ела, една снимка. Айде, маничко, ела тук, ела. Ела, мами тук, ела. Аше лай и от баба Зуза, 100 евро и колета, който още не е дошъл. Шоклите и прекасетката. Да са живи и здрави. Това са от баба Зумилка и дядо Сунай. Пожелавам и на малката фанка да е жива и здрава, с много щастливо детство. Господа ни е благослови и те все и да нарадва всичките. Моята малка принцеска. Много те обичам, баба. Много, но не мога да присъствам там. И 100 евро си намиснаха ми. От мен е от Кармис. От бабата е от дядо. Най-младя! Най-младя! Значи е много. Виж ви колко са красиви. Айде бе, дядо, папа Сачи, няма да... Най-мама, да, ангелче. И една гринчка. С нашата принцеска, папа. С
Вася, дай сигарата. Айде, ой, чаде. Аме, дай качето. Айде, че сме се с малко. Баба Минка и дядо Демир, златни бойци. И Германия. Живи, здрави. Е, сега и там. И 100 евро даваш. Бабата и дядото от Германия. Да са живи, здрави. Да са живи, здрави, Бог да ги прави. Айде, да бе, здрави. Най-щастливите бабички дядо си. Айде, това е ни 50 паунда се дарява баба Мина и дядо Муста. Прабаба, да. 50 паунда Чичо ми и Колю. За жена си Катя 50 паунда от Англия. Заю и Мирка от Англия 50 паунда. 50 паунда Гита от Ирландия с гената. И 50 лева Зарко от България. За жена си 50 лева. От слаха ми и брат ми Веса и Мишо 50 евро. И от майка ми от баща ми 50 евро. Така, има още дарява на аз съм напълни да майко. Какво най-ди? Трябвате, Жанна, се търбите. 50 паунда ми хабалин и Божана Далмечо от България, да са живи и здрави. 50 паунда от как чопари? Не, 50 евро от чопари, да и кача. Айде да е. 50 и Минка Далдарчо. 50 и Минка Кириборида от Чаво. Паунда. 25 евро и Степка Далалюс от България. 30 евро Семос да и Степка от България. Да са живи и здрави всичките. Нека бъдат благословени. Мухамал, Коля за Ангелина, 50 евро да са живи и здрави. От Чечес да и коя и Неда, 50 евро да са живи и здрави те. Сега се месо. Давайте. Акана, Михамалин и Доча, Далмечус от България, Бичада, Мичияки, Комплекчи, Окошчи си Мухамалинатър, Атари Доча, Киндасла ки подаракеда и роклята за изписване, Каваси, Атар Михамалин и Доча, Далмечус. Да са живи, здрави, Бог да ги благослови. И Каваси Атарданчо за Тарстепка. Да са живи, живи и здрави, цялото семейство. Покорен съм като Йоса, силата на Самосон. Ще се боря за това, като Яков Рифануи. Заразледва Аврам, Елисавета, Естир последва Ноемин, роди Мария, Божия син. Всички хора като тях, всички бяха плът и кръв, всички чакаха Христос, Исус Христос, Месията. Христос, Месията. Когато сам останеш ти и нямаш изход, не се отчайвай. Извикай ти към Господа, Той тебе чака и те обича. Жертва даде Отец своя си, за да не погине от нас ни един. Ще пея аз на името му похвала, ще величая моя Господ всякога, Той е достоен. За мен си светлина в този мрак света.
пътя на живота, Исусе. В Твоето присъствие имам пълнота и веселие. Само в Твоите нозе аз прибягвам, Господи Христе. Величая името Ти, спасен съм аз, Исусе. За мен си светлина, цар на славата. За мен си светлина в тази тъмнина, небето престо ти е величествен, ти цар на славата. Chave Caico Christos Amen Gemulan Amare Bezeja Tu Lila Kerate Saramen Patinga Bože Ti Običaš Svojte Deca I na Krsta Za nas Ti Umrja Изкупи ни от греха и сега сме в Твоята ръка. Шум тоа ка на мере гила за славина в метороала. Шум огласо сме саргила ба на магавни
Ще пазвам за леша си от мета. Трай да ме игра си, синове, жави, овци, да са муси. За братия, а ме ти звънява да я смисно. Ежа бъдето, душа ти победи, шао! Es una tecnología eléctrica.